Алло, добър ден. Обаче Майкъл Джексън. Как сте? Абе, къде остана ти? Аз съм Майкъл Джексън. Обичам те, Пупутко. Къде се губиш? Тук се чакам на легото. Ти си ми слаб. Ти си слаба. Путката майнаната, ще тебе путката майнаната. Твоя майка е една крава. Мота. На синьо небо. Ти си какво бе? Ти сама не бе. Обичам, не обичам. Защо не обичам, знае се. Ти си го зна. Аз не съм красив. Чао.